А сега, уважаеми зрители, сменяме темата. Първи случай на лаймска болест и морбили у нас. Какви са рисковете? Достатъчно ли е голямо вакцинационното покритие? Какви мерки трябва да предприеме държавата? С тези въпроси отиваме към Благой Бекриев. Захваща се с двете теми. Благо, предлагам ти, ако искаш да започнем с лаймската болест, защото буквално преди ден-два в новините разказвахме за това какъв бум на кърлежи и първи случай на лаймска болест имаме в България. След това да минем към морбилите. Здравейте! Първи случай на лаймска болест беше регистриран и в Пловдив. 60-годишен мъж от Хасково е настанен в инфекциозната клиника в града. Какви обаче са симптомите? Как трябва да се предпазим? Това сега ще ни каже доктор Християния Бацелова, която е епидемиолог. Здравейте! Кажете ни, имаме вече доказан първи случай на заразен с лаймска болест пациент. Какви са симптомите и как да се предпазим? Добро утро на зрителите. Симптомите на лаймска болест обикновено започват с главоболие, повишаване на телесната температура, една много изразена отпадналост и на мястото на ухапване може да се забележи така характерният, нарича се биволско око, обрив, който е характерен само за лаймска болест. В момента се наблюдава бум на ухапаните от кърлежи. Каква е причината? Сега нормално е сезона на кърлежите, тъй като рано стана топло, раззеленява се съответно тревистите места, храсти, а кърлежите обичат времето да е така топло, да е по-влажно и да има неокусени, неподрязани места, където те реално се крият. И когато човек навлезе в техните местообитания, той бива ухапан от кърлеж. След ухапване много хора се опитват сами да извадят кърлежа. Или това е грешно? Трябва ли веднага да потърсим медицинска помощ, медицинска намеса? Има значение къде се намират тези хора. Ако са някъде, където е недостъпно да намерят медицинска помощ, е по-добре да си го извадят сами, като е много важно да спазват изискванията. Да махат кърлежа с ръкавици, да предпазват очите си и реално или с пинсети само се захваща тялото на кърлежа и се дърпа внимателно нагоре, без да се върти наляво-надясно. Не трябва кърлежа да се задушава с газ, с ацетон или с нещо друго. Той трябва да излезе жив. И след това се поставя в някакво или на памук, или хартия напоен със спирт, или в някакво съответно шишенце със спирт. Т.е. не трябва да се размачва, не трябва да се чопли кърлежа. Но това, което е най-добро, е да се използват репеленти, човек да опръсква откритите части на тялото, включително и дрехите, обувките, да има предвид, че те могат да се забият и по ушите, ако човек ходи на излети, както и в окосмената част на главата, също могат да се забият. Т.е. трябва добре човек да опръсква тялото си с репелент, за да се предпази от ухапване. Когато обаче не усетим, че сме ухапани от кърлеж, кои са онези симптоми, които ни сигнализират за това? Сега първоначално тази висока температура и отпаднало специално при лаймската болест може да бъде объркана с, разбира се, и други заболявания. Често човек може изобщо да не забележи, че е ухапан от кърлеж, защото кърлежа се забива безболезнено, след това отпада и ако, особено ако по места по тялото, които човек да не забележи, той ще отпадне сам, без да разбере лицето, че е ухапан. Преминаваме към втората тема – морбили. Както разбрахте, 4-годишно дете от София, имунизирано с първа доза и заразено преди поставянето на втора. Заболяването пред това 4-годишно дете в момента за щастие протича леко. То все пак обаче не успява да изгради имунитет. Защо? На какво се дължи това? По принцип, първа доза от ваксината срещу морбили изгражда ефективността и е 93%, което означава, грубо казано, от 100 вакцинирани, 93 никога няма да се разболеят, колкото и пъти да се срещат с вируса, но 7 има риск да се разболеят. Сега, това са индивидуални особености на имунната система на всяко дете. Някои може да не отговорят на ваксини, това са така наречените нон-респондери. Затова се прилага и втора доза, която пък вече има ефективност 97% и предпазва точно от пробив на вируса в организирани колективи.
При това дете ми е трудно да кажа каква е била причината. Много е важно как се съхранява една ваксина, особено жива ваксина, за това да не се наруши нейната ефективност. Да бъде поставена правилно. В България втората доза се поставя към 12 годишна възраст, така че реално все още е рано за това дете да бъде поставена втората доза, но пък в други европейски държави втора доза се поставя на четвъртата година обикновено. Но в нашия имунизационен календар интервалът е доста по-голям. Ваксината срещу морбили е включена в задължителния имунизационен календар и би трябвало да е обхванато цялото население? Би трябвало, но виждаме, че от няколко години, горе-долу 4 години, имаме спад в обхвата с първата доза, който е под 95%, а при морбили, тъй като това е най-заразното инфекциозно заболяване в момента, за да се получи елиминация, т.е. да нямаме пробив на вируса и такива случаи трябва да имаме обхват минимум 95% с първа доза. При нас той вече от няколко години не е такъв. Притеснително ли е това? Да, защото това означава, че имаме предпоставка, имаме възприемчиви лица, които ако се срещнат във вируса, с вируса ще се разболеят. Това може да доведе до епидемични взривове и до епидемия в един момент. Станахме свидетели на това, че Румъния обяви епидемия от морбили. Възможно ли е такава епидемия и у нас? Има ли повод за притеснение? Ами тъй като ни е под 95% обхвата с първата доза, има риск от епидемични взривове. Очакваме евентуално да има разпространение. Сега би трябвало евентуално да дойдат отвън тези случаи. В конкретният казус с това дете, аз нямам информация къде се е заразило то, от кого се е заразило, дали е пътувал някъде в чужбина. Неофициално е наш случай, т.е. от някъде се е заразил, т.е. от някой, който или е пътувал, или пък той също е наш случай, но нямам информация реално от кого това дете се е заразило. Какви са симптомите при заразените от морбили? Заболяването започва с повишаване на телесната температура, с отпадналост, хрема, може да има лека кашлица. Към втори-трети ден в устната кухина има едни така много характерни петна, които инфекционисти или лекари могат да забележат. И вече към трети-пети ден е много характерният ситен, дребен обрив, който започва от главата и след това се разпространява по тялото. И е важно да не се бърка с алергична реакция. И на финала, колко е продължителността, инкубационния период на заболяването? Максимално е около 21-23 дни, като най-често се разболяват към 7-10 ден след заразяване. Добре, благодаря ви. Чухте и какви са съветите на епидемиолозите. Внимавайте, особено когато се разхождате в тревните площи. Сега лекарите отчитат бум на охапаните от кърлежи и бъдете изключително внимателни, когато се разхождате именно в тези места, които са пълни с тревни площи. Лятото, топлото време, вече е предпоставка именно за нашествието на кърлежите. Благодаря ти за тази информация, Благой Бекриев, за темата покрай ръста на заболелите от морбили и за първия случай на лаймска болест и появата вече на кърлежите. Влизаме в този сезон. Сега, уважаеми зрители, да погледнем към темите, които предстоят до